Гъбата реши е това. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, тире Диди, град Лом. Може да се обадите при интерес на 0889-89-3098. Намирам се на шосето в сградата на Общинския пазар в град Лом. До 12-етажния блок. Може и на място, който от Лом да дойде. Гъбата реши се препоръчва при нарушени функции на имунната система, съпътстваща терапия при болни от рак на стомах, черен дроб, бяло дроб, кожа, при заболявания, предизвикани от радиация, намалява негативните странични ефекти от химио- и лъчетерапията при алергии и вирусни заболявания, при заболявания на сърдечно-съдовата система и повишение холестерол, при хипертония, нарушен сърдечен ритъм след инсулт, инфаркт, при възстановяване след тежки операции или заболявания, при нарушение на адаптационните способности на организма, хронична умора, слаби нерви, страх, безпокойство, нарушен сън и даже при епилепсия, помага на при кръворосяването на мозъка и крайниците, помага при язва, гастрит и облегчава болките в стави, кости и мускули, подпомага всички органи и системи на организма. Тук 9 бройки са ми по поръчка и платени. Гъбата рейши е известна като божествената гъба на дълголетието. Доста често тя се сочи като най-доброто природно средство за използване, използвано от китайските лечители в състава. В състава и влизат доказани 119 вещества и теропеноиди, ароматни вещества, които имат противовъзпалителен, антираково и антивирусно действие и противовъзпалителен характер. В Япония и Китай гъбата реши се използва практически за всички заболявания, особено високо активните полизахариди, съдържащи важни микроелементи, като органични гермени, селен, калций, желязо, кали, натрий, манган, цинк, аминокиселини, белтъци и други. Гъбата рейши се смята за царят на адаптогените със силното си действие, по-силно от женшена, и се приема два пъти на ден, по една, за профилактика по една.